Ако се бориш с излишните килограми, тези 6 съвета ще ти бъдат от помощ. Съвет 1. Без захар. Това е първата промяна, която трябва да направиш в хранителния си режим. Пресметни колко често ядеш или пиеш нещо сладко. Вероятно по няколко пъти на ден, нали? За да ограничиш сладкото, без да страдаш от това, трябва да спазваш тези 4 условия. Първо, храниш се на всеки 3 часа. Второ, приемаш повече протеини и фибри, яйца, мляко, месо, зърнени храни, зеленчуци. Трето, носиш със себе си порция шейк естествен баланс и го разтваряш в чаша студена вода или мляко, ако ти се доеде нещо сладко. Това те спасява. Четвърто, ако ти се прииска нещо сладко вкъщи, направи си плодова салата с ядки, разбира се, без сметана. Съвет 2. Ходи повече. Дългите разходки горят мазнини. Дългото ходене пеш ефективно гори калории и винаги можеш да го вмъкнеш в графика си, защото просто се придвижваш от едно място на друго. Можеш да излезеш по-рано за работа и да стигнеш пеш. Понякога дори ходенето пеша е по-бързо от пътуването с кола в града заради големите задръствания. Може да хапнеш на обяд и да си направиш 20-минутна разходка близо до офиса или пък може да се пребереш пеш от работа. Ако го правиш в продължение на 20 дни, ще видиш изненадващи резултати. Съвет 3. Закусвай. Започни деня си с хубава закуска. Тя ще събуди метаболизма ти и тялото ти ще функционира правилно през целия ден. Ще ти позволи да се концентрираш върху работата си, защото няма да огладнееш в 10 часа, когато вече е късно за закуска и рано за обяд. Точно тогава като спасение се появяват вредните храни. Закуската не трябва да е калорийна бомба. За баничките просто забрави. Съвет 4. Вечеряй леко. Лека вечеря и никакво ядене пред телевизора. Заедно с ходенето, това са 2 от промените в режима, които ще ти дадат най-голям резултат. Най-добрият час за вечеря е от 2 до 3 часа преди лягане. Така че в 20 часа всички трябва да са на масата. Богата салата с супа или омлет с филия пълнозърнен хляб са достатъчно засищащи за вечеря. Завърши деня с топла билкова напитка, за да прекратиш всякакво желание за сладко. Просто измий зъбите си с хубава ментова паста. Съвет 5. Спи. Повечето хора имат нужда от 7 до 9 часа сън. По-малко от това ще те накара да ядеш повече на следващия ден, за да имаш енергия. Създай си навик да си в леглото преди 10 часа. Един от най-важните съвети номер 6. Намали стреса. Дългото излагане на стрес води до напълняване. Това е така заради хормона на стреса кортизол, който стимулира трупането на мазнини. Към това прибави и емоционалното хранене, когато се опитваш да успокоиш нервите си, тъпчейки се с каквото ти попадне и резултатът никак няма да ти хареса. Най-лесното, с което може да заместиш преяждането от нерви, е дълбокото дишане. Изпи чаша вода и помисли как да отстраниш стресовите фактори. Практикуването на йога или друг спорт, който ти е приятен, ще те превърне в по-уравновесен човек и в по-слаб. Практикуването на тези съвети, които научих от Wellness от Oriflame, ще направят за теб малки промени, които обаче ще те доведат до големите резултати, които желаеш. Успех!